Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посетът на нас в 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Всички 36 души, български граждани и техните семейства бяха успешно изведени от ивицата Газа и вече се намират на територията на Египет, съобщиха от Министерството на външните работи. Вчера за първи път беше обявена евакуация от Газа след 3 седмици обсада и непрекъснати бомбардировки. Българските граждани бяха сред първите, които напуснаха анклава. Вчера беше публикуван списък с 450 души с чуждестранни паспорти, които да прекусят граничния пункт Рафа между Газа и Египет. От Съединените американски щати съобщават, че евакуациите продължават и през следващите дни. Общият брой на хората, които трябва да бъдат изведени, е 1000. И тази нощ небето над Газа беше озарено от пламъци след бомбардировки. Израелската армия публикува видеозапис с танкове, които напредват към вътрешността на Газа. Министърът на отбраната Йоав Галант посети израелските войници на фронтовата линия. От терористичната групировка Хамас съобщиха, че най-малко 195 са жертвите на израелските удари срещу бежанския лагер Джабалия в Газа във вторник и вчера. Мишена на израелските удари в Джабалия са лидери на Хамас. 20 000 ранени остават на територията на Газа, съобщават от организацията Лекари без граници. Вчера над 80 от най-тежко пострадалите бяха първите евакуирани в Египет, където беше изградена полева болница в близост до граничния пункт Рафа. Американският президент Джо Байден заяви, че трябва да има хуманитарна пауза във войната между Израел и Хамас, за да могат да бъдат изведени заложниците. Благодарение на американското лидерство беше осигурено безопасно извеждане на ранени палестинци и чуждестранни граждани. Американските граждани могат да напуснат днес като част от първата група от над 1000 души. Моята администрация продължава да работи ежечасно за връщане на заложниците. Няма да се предадем. Точка. Няма да се предам. И към войната в Украина. Русия е бомбардирала 118 украински градове и села за 24 часа, съобщи украинският вътрешен министър Игор Клименков. 10 от общо 27 области в Украина са били обект на атаки. Много от руските удари са били насочени срещу селища близо до фронтовите линии на изток и на юг. От седмици руската армия извършва офанзива към Авдеевка, стратегически град в източната Донецка област. Градът е изравнен с земята, съобщават украинските власти. През последния ден там са извършени над 40 масирани атаки. Руска офанзива има и към град Купянск в североизточната Харковска област. Атакувана е рафинерията в Кременчук в централната Полтавска област. Командващи украинската армия генерал Валери Залужни призна, че войната в момента става позиционна и се движи към статична фаза. У нас пленумът на ВСС изслушва днес Даниела Талева, съдия в Софийски градски съд, която беше назначена на длъжността прокурор в Върховна касационна прокуратура, да изпълнява функциите на прокурор за разследване на престъпления, извършени от главния прокурор и от заместника му. Даниела Талева е първият, който е назначен на тази длъжност, след като беше променен законът за съдебната власт в частта, свързана с механизма за разследване на обвинител номер 1 и неговите заместници. Сигналите, по които Талева ще работи, са свързани с имоти на роднини на Сарафов и с аферата 8-те джуджета. Съдът ще заседава по делото срещу Георги Семерджиев. Той е подсъдим за катастрофата на столичния булевард Черни връх през юли миналата година, при която загинаха две млади жени. На първа инстанция той беше осъден на 20 години затвор по общо 5 обвинения срещу него. Делото продължава с разпит на свидетели, които не се явиха на предишното заседание в края на месец септември. Скандален случай на агресия в Пловдив. Районната прокуратура привлече като обвиняем и задържан мъж за хулиганство на пътя и нанасене на лека телесна повреда. Според очевидци, шофьорът, който е на 56 години, първо е преследвал с джип друга лека кола и после е размахвал оръжие на метри от районното. Той е задържан за срок от 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор. И спрямо него са повдигнати две обвинения. Подробности по случая ще бъдат представени на брифинг на районната прокуратура в Пловдив, който започва веднага след новините. И за финал Франция, Англия и страните от Западна Европа се подготвят за едни от най-силните ветрове в региона от десетилетия насам с достигането на бурята Киран до английския бряг.
Проливни дъждова се изсипват по крайбрежието в югозападния край на Англия. Издадени са предупреждения за тежки метеорологични условия и за ветрове със скорост около 130 км в час. Жителите на северозападна Франция също ще бъдат засегнати от бурята. Там се очакват ветрове със скорост около 145 км в Бретан, Нормандия и Пеи дю ла Луар. В северозападния край на страната вятъра ще е още по-силен със скорост до 170 км и вълни с височина почти 10 метра. А какво следва в сутрешния блок, ще разберем сега от Христина и Симеон. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.